Здравейте, геймери и геймерки! Аз съм Gamer HD и това ще е следващия епизод на Clash Royale. Ще направим чест opening. Ще заснимам на Valkyrie или Valkyrie мини челендж, но не защото нищо не е. Три победи, аз даже ги минах. Сега че това не ми е оттам честа. Мего дека. Не, този го прекопирах. Иначе това и това ми е основният дек. Да започваме с фри честовете. Така, 2 джема, 1 топстоун и 8 мортър. Добре, отварям следващия. От 66 голд, едни 3 мускитърки, супер, аз ги използвам. И 8 зап. Започвам с него, ще спочвам с този, защото той е по-слабо от останалите. 36 голд. Един фърнас и 7 кяна. Добре. Виждате. Какъв е Epic Challenge. Уи! Супер. Ето него ще играем. Сега фърме голден. Честовите. 181 голд. Един бомб тауър. Един барбериан хът. 13 тесла. 14 барберианс. Нищо яко. Ще си нищо не помня. Ти даже са едни от най-използвани карти. 219 голд, 2 фар спирита, 7 барбериана, 20 ароус и 3 гоблин хъта. Няма да има нищо хубаво. Вервайте. 188 голд, 2 фар спирита, 10 миняна, 17 барбериана и 3 барбериана хъта. Аре бе! Много короче съм изпечеш яко. 172 голд, 3 арчера, 6 миняна, 20 гоблина, 3 файербола. Дано нещо яко се падне. 457 голд, 2 джема, 17 скелетънс, 19 мортър. 17 миняна и рейер картата е. Аз бутам рама. Хайде бе! Те са много лоши карти. Те си снимат и от дека не ги ползвам. Че ги наредим по татък. Вижте реално колко легендарки имам. 4 само. Скребя до 4. Добре. Влизаме. Стискайте палци. Нанси на идея. Това май пак ми... Чакай, ме се сори... Да. Добре, ще ми дава някакви карти. Няма една идея какви. Така... Се надявам, че стане. Ай. Стреляме. Любезности. Майко, кажи ми, че ще стане. Така. Yes. Стана. Я много избутам. Не, ела, още една са. Фак! Не става както иска, така е. Предвекаде ми декове. Ма стига! Стига за кому слага вече. Треба... Реч... Дай! Кула. Този пак има Giant Skeleton, ще го сложи пак от другата страна. Този път започва с очевидно Witch. Както аз не обичам. Земя. Не, този път загубих. Дай! Майка! Чакай, запнете с Селяндурски. Майко, добре, че имам зап. Бе, спрейте. Няма. Няма колички, спокойно, няма да те убие Witch. Ниче има смисъл. Пък, смешно. Какво?
Бум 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 бум. Бум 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 бум. Ай, ирп. Ау. Кай. Ядосвам се. Добре, ще пробвам с другия дек. Първо загуба. Его, Challenge Progress 9 ли? 1, 2, 3, да. Какви карти дава? 3 неизвестни. Тук колко неизвестни накрая? 9. Сменя дека ми, че ми дават някакви епик. Такива. Ще пробваме с този. Има бомба, ако не сте видели. Някой мисли, че е тъпо. Кой би използвал това? Няма сега нищо. Гия челенджи с моите декои не стават. Ще почнем от тук. Бавнически. И ще си убия принцеса, за да моето да няма чардж. Това беше глупо, защото нали но аз ще случа бомбър. Ще е добре. Его, направи демидж. Его, за да даже и не удари. Ще реши на братлетата да източат. Имайки късмет, може да я вземат. Ще я вземат, супер. А така. Не, няма. Супер. Даже източат по голямата. Давайте. Аз сравним пред мен, защото аз съм 9 левел. Добре, ще започнем с Wizard. Аз ще почнем с един Wizard отзад. Нещо го пъс да мога, като той вече излезе да може да бъде удрен, да имам еликсир, да мога да го защитя с нещо. 9. Така, също слушам тях и тях. В принцип, шо от другата страна там да цепи пък. Тоест май ми се дава. Айде да решим сега по-бързо, че е много скучно. Стане. Айде, няма, сега преди да... Тук се бързо, че няма своя бомбър. Его. Браво. Ще му благодаря. И ще му кажа, за ти опита. Дай за клан. И супер. Първа победа. С този дек ме подмивали. Айде! То спеше загубиш, защото такива са някакви като хакери. Няма да стане. Сега имам 1, 2, 3 неща, които могат да спрат скелетон армии. И то с не от тях! Не! Спри го! Много са невити. Сега ще чакаме за рейдж. Бум! Виж как се бута. Мазан тъп. Задник. Тучи. Майко. Много мраза челенджи. Той защо го сложи? Няма. Това беше глупо. Не. Господи. Няма. Не ми върви. Карайте. Сега. Челендж. Няма май да решава съм с наслави дека. Нямаш с който да пусна атака. Пак ще направя той. Той пак ще сложи Wizard и стрели. Само че първо да... Чакай се, той какво? Той предади ли се? Той не се предади. Супер. Чакай съм. Не се. Жалко човек. Ей! Успях! Добре. Майко, много ми напредното хора. Толкова съм близко до победа. Ще го речна. Да му да точи. Има много голям шанс.
Само ще служа така. Така. Не. Щитавам се. Принцес. Рейдж. И няма да има шанс. Просто. А така. Яс. Се представя да ме мини. Това е, ще е много мазно. Бомбър. Не, пази! Не! Удари бързо, принцес! Не! Майка ти, Силянду! Майка ти! Аз минам дика и слагам фарбол. Просто принцеса. Я взема една епик карта, еба. Пак с хакер. Ми пука. Да пукниш. Пукни. Но ме заехава като ми пусни скелет на армия елитки ти. Че не ме пуска из карти, кои са ми баш левела. В някои други да. Едни по-силни, ама като са да са много по-силни. Не съм на 9, съм на 10. Знаете каква разлика има? Между 9 и 10 левел. Еле! И Валкирия пусна! Ако искаш и пусни! Бъди хакер и служа милиард 10. Не. 35 ракети на главната ми. Кога е да загубя и тази битка? Той само дразни. Бързо убийте го, убийте да бе Батълрам. Той е слаб, що го ползва. Ще не знае коя карта го прави. Не му игра. Колко хора, бе, къде си мранка, си крещян. Поне 10 такива ще има, които ще го гледат. Ще няма и да го гледат. Пам. Да не остане, вземи го. Другата! Нет! Кулата, так! Чит! Есть, това е добре. Ако късмета идва на моя страна. Това не е никак зле. Тук си нещо трябва да извървя. Ще сложа... елитки. Не! Спрете го! Не, това не трябваше да става много. Sommer und Marina Beach. Кажи, че не мога толкова с чарджа. Толкова се. Бързо. Може да отворим този чест. Добре. Чао, хора.